Процентът на заразените с коронавирус в училищата и детските градини у нас не е висок, коментира в денят започва с Георги Любанов, просветният министър Красимир Вълчев. В момента имаме отделни случаи, не можем да говорим за големи гнезда, не можем да говорим за бумна заразата от коронавирус в определени градове. Доналд Тръмп е подложен на експериментално лечение срещу COVID-19. Президентът на САЩ се намира в военна болница в Мериленд. За президента наистина рискови са възрастта и вероятно теглото му. Макар да не личи, изглежда, че има лека хипертония, както впрочем голяма част от населението в тази възраст. С близо половин година се отлага представането на новия филм от поредицата за Джеймс Бонд. Добър ден, това са обедните новини по света у нас. 100 са заразените в момента от COVID-19 ученици и деца. Учителите са 99. Най-новите данни за пандемията в училищата и детските градини съобщи просветния министър Красимир Вълчев. В денят започва с Георги Любанов. Процентът не е висок, коментира Вълчев. Това са 4 пъти по-малко от общите стойности за страната. Той каза още, че ще има зелен и червен сценарий за работата на училищата при COVID-епидемията. И съобщи, че има готовност за отварянето на един център за електронно обучение на деца от вкъщи. Среднодневно се разболяват по 5 ученици и толкова учители. Карантинираните паралелки пък са 5 на 1000. Първите карантинирани учители и ученици вече се връщат. С застудяването на времето обаче епидемичната ситуация може да се влоши, каза министърът. Много вероятно е, когато дойдат сезонните грипни вируси, най-вероятно януари и февруари, да имаме по-значително затваряне на училища и детски градини. Пак не говорим за цялата система, както беше пролетта, говорим за отделни общини, области при достигането на праговите стойности за грипните вируси, знаете, че децата много повече боледуват от грипни вируси, обратно на коронавируса. Загуба на време няма да има през грипните ваканции, ще се учи дистанционно. Все още няма разработени прагови стойности за затварянето на едно училище, каза Вълчев, но това ще стане по области и общини и при значително влошаване на COVID-обстановката. Ще се разработят зелен и червен сценарий. Сега той е зелен. В момента имаме отделни случаи, не можем да говорим за големи гнезда, не можем да говорим за бумна заразата от коронавирус в определени градове. Вълчев коментира и че ще се обсъди предложението на директори да се увеличи от 10 на 15 дни броят на извинените отсъствия по домашни причини. Той каза обаче, че това може да доведе до отсъствие от училище при деца с безотговорни родители. Има и друго притеснение. Това, което говорих с Министерството на здравеопазването, с лекарите, затова и тях ще включим в този разговор, те казват, в отговор на аргумента, че е добре децата да не се струпват през лекарските кабинети, те пък казват, че е задължително децата да минат през лекарски кабинети, тъй като по този начин рискуваме някое дете, което има симптоми, които родителя не може да види, да се разболее повече. И още над 500 деца учат в момента електронно от вкъщи. Готовност ми е поне един център за дистанционно обучение да стартира. В момента всички училища са декларирали, че могат да предоставят сами компенсаторно обучение. Има два варианта. Един е в център за дистанционно обучение, там детето се откъсва от своите учители, своята паралелка, макар и частично. Другия вариант остава в училище. За сега училище са предпочели те да осъществяват компенсаторно обучение. Дистанционно обучение е разрешено и за 400-те български неделни училища в чужбина. В някои от тези страни училищата вече са затворени, каза министърът. И към данните за разпространението на COVID-19. 240 са новите случаи, регистрирани у нас, като през последното денонощие са направени 4820 PCR теста. Това показва данните на един информационен портал. Това е близо 5%. 5559 са активните случаи на коронавирус, като в момента 50 души са настанени в интензивни отделения в страната. Така, броят им постоянно нараства. Излекувани са за последното денонощие 152-ма, а в най-тъжната статистика на жертвите добавяме 6 души.
През последните 24 часа американският президент Доналд Тръмп е отпаднал, но в добро настроение. Лекарят на Белия дом, доктор Шон Конли, съобщи, че Тръмп е подложен на експериментално лечение срещу COVID-19. Ръководителят на кампанията на Тръмп, Бил Стелиан, също е дал положителен тест за коронавируса. Тестът на кандидат-президента Джо Байден, който заедно с Тръмп участва в телевизионен дебат, е отрицателен. Провеждането на насрочения за 15 октомври втори дебат за сега остава под въпрос. 17 часа след съобщението, че е с COVID-19, Доналд Тръмп беше преместен във военната болница Уолтър Рийд. Облечен в костюм и с маска, той помаха на репортерите, но не разговаря с тях. Стигна сам до хеликоптера, който го транспортира до болницата, в която ще прекара няколко дни като превантивна мярка. Тръмп публикува видеообращение в Twitter. Искам да благодаря на всички за огромната подкрепа. Отивам в болница Уолтър Рийд. Мисля, че се справям добре, но трябва да сме сигурни, че всичко ще е наред. Първата дама също се справя много добре. Благодаря. Оценявам го. Няма да го забравя. Непосредствено след новината за диагностицирането на Тръмп заваляха коментари и предположения за причините за заразяването му. Въпросът за COVID и положителната проба на президента не трябва да бъде фокусиран около това какво може или не може да направи той, а върху факта, че не зачита науката и обстоятелствата в нашата страна. Той не носи маска и не е почитател на спазването на социална дистанция. За президента наистина рискови са възрастта и вероятно теглото му. Макар да не личи, изглежда, че има лека хипертония, както впрочем голяма част от населението в тази възраст. А сред тези, които пожелаха бързо оздравяване на Тръмп, е и севернокорейският лидер Ким Чен Ун. Мадрид стана първата европейска столица, която върна карантината. Нови строги ограничения влязоха в сила с нощи в 22 часа местно време. Близо 4 милиона и 800 хиляди жители на испанската столица и други 9 сателитни района нямат право да се движат свободно. Те могат да напускат рамките на кварталите, където живеят само по уважителни причини. Баровете и ресторантите ще затварят по-рано, а събиранията на повече от 6 души са забранени. Разпореждането е на централното правителство. То влезе в сила с нощи, въпреки протеста на регионалните власти. Искаме извинения от гражданите на Мадрид заради тревогата и несигурността, както и заради съмненията, породени от действията на националното правителство, което ни наложи да приемем серия от мерки. Испания не е единствената европейска страна, която се опитва да овладее втората вълна на коронавируса, макар и с ограничения на регионално ниво. В Мюнхен маските са задължителни на най-оживените обществени места. Събиранията в германския град са позволени само до 5 души или до 2 семейства. Мерките се оказват неприятна изненада за туристите. Не знаех, че маските са задължителни, защото не съм от Мюнхен. Идвам от Австрия. Във Франция собствениците на ресторанти и служителите им изразиха шумно несъгласието си срещу правителствените мерки. Ресторантьорите в Париж се опасяват отново затваряне, след като влезе в сила правилото заведенията да прекратяват работа в 10 вечерта. Възстановено е движението на влаковете по линията Русе-Горна Оряховица след вчерашната катастрофа, при която тежкотоварен камион се преобърна от мост между селата Раданово и Петко Каравелово и падна върху железопътните релси. Това съобщиха за посвете у нас от прес-центъра на българските държавни железници. Възстановена е и контактната мрежа, няма други щети по релсите. Движението на влаковете беше спряно повече от 12 часа. При инцидента на място загина шофьорът на камиона. Главният път Русе-Велико Търново беше отворен за движение малко преди полунощ. Причините за тежката катастрофа те първо ще се изясняват. По случая се води разследване. Продължава борбата с пожарите в Хасковска област. 2 от огнищата, които пламнаха вчера, са потушени. Остават обаче екипи край село Брягово, където стихията обхвана около 1000 декара гори. Предполага се, че огънът е причинен от човек, тъй като е тръгнал от недостъпна местност в гората. На място работят 5 екипа на пожарната и горски. Осигурени са водоноски. На практика целият пожар не сме го овладели по периметъра. Възможно е голямата част и да е самозагаснал, но докато не минем по целия периметър, не можем да кажем такова нещо. Работим и по източния фронт с булдозер. Обработваме периметъра, така че днеска мисля, че целият ден ще се работи тук. Условията в следствения арест в Добрич са лоши и не отговарят на европейските изисквания. Затова сигнализира Нуржихан Мехмед, майка на 23-годишен мъж, който от 2 месеца е задържан там по обвинение в
предумишлено убийство. Екипът ни не беше допуснат в ареста в Добрич заради специални режим за достъп в сградата. Разказът на майката и отговорът на главна дирекция изпълнение на наказанията вижте в следващия репортаж. Нурджихан Мехмед твърди, че синът е бил нахапан от дървеници в килията. По бельото, което аз съм изпрала, има дървеници, има човешки въшки. Не знам в кой век живеем. От ареста потвърдиха, че периодично в някои от килиите се появяват дървеници, но редовно се обработва с препарати срещу паразити. След извършване на дезинсекцията, след около определен период от време, се установява появата на нови такива, въпреки това се дължи основно на факта, че принципно идват хора отвънка. Арестът в Добрич е открит преди 33 години. Има само един санитарен възел, който се използва от всички арестанти. Всичко, което е могло да се направи, е направено. Няма възможност да бъдат изградени вътрешни туалетни. Жената е подала сигнал до всички отговорни институции у нас за лошите условия в ареста. Синът ми е на 23 години. Това не означава, че той трябва да бъде или другите хора, които са в ареста, да бъдат в такова окаяно състояние като живот. В момента с парите от бюджета на Министерството на правосъдието се прави ремонт на друга сграда в Добрич, където ще бъдат преместени задържаните. И се предполага, че до година арестанти ще бъдат приети в новите условия, които се отговарят на всички европейски изисквания. Нурджихан казва, че няма да чака до следващата година. И ако не бъдат предприети спешни мерки, ще заведе дело срещу държавата. Вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов заминава днес на работно посещение в Съединените американски щати. По време на визитата ще бъде обсъдено подписването на 10-годишно сътрудничество в областта на отбраната между САЩ и България. Сред разговорите с американския военен министър са и плановете за модернизация на нашата армия. Посещението на Каракачанов се осъществява само дни, след като Министерският съвет даде сигнал, че е готов за покупката на още 8 нови изтребители F-16, както и 3 координатни радара. Общата стойност на новата сделка би била над 2 милиарда и 200 милиона лева. Най-елитното формирование на сухопътните войски, 61-ва стрямска бригада в Карлово, предстои да участва в мащабно учение, в което ще се включат над 2000 военнослужащи. Учението ще се осъществи на полигона в село Корен край Хасково. Част от обучението на военнослужащите се провежда в ново съоръжение, което се състои от 10 елемента. То е изцяло съобразено с новите изисквания, за да развива както физическите, така и моралните им качества, като издръжливост, бързина, ловкост и себеотрицание. Винаги е било трудно и ще бъде трудно, защото нашата професия не е лека, ние работим с хора и постоянно има динамика в занятия, има физическа подготовка, бойна подготовка и всичко се извършва на много високо ниво. Армията е олицетворение на държавата. Ако професията, която изпълняваш и извършваш, ти е хоби, ти си щастливец. Не би казал, че ми е точно хоби, но мога да кажа, че наистина е нещо, което ми доставя все още удоволствие. Мащабното учение, което предстои, е едно от най-големите предизвикателства за командира и целия състав на бригадата. Възстановяваме качества като управление, маневър и маневър със сили и средства на формирование от такъв мащаб като бригада, примерно с една цел – защита на страната. При последния подбор за бригадата в Карлово за обявените места са се явили 3 пъти повече кандидати. Въпреки това недостигът на кадри в българската армия остава. Професията военнослужащ има недостиг на кадри. Значи различните специалности е много различно. Но за нас резултатът е, че имаме вече плюсова положителна тенденция. До края на годината предстои да бъде открит новия щаб на бригадата, изграден и оборудван съобразно най-съвременните изисквания за командване и управление на НАТО. Ожесточени боеве продължават да се водят по северната и южната линия на съприкосновение в Нагорни Карабах. Това съобщи във Фейсбук говорителката на Армейското министерство на отбраната Шушан Степанян. По думите й, азербайджанските военни са прехвърлили нови сили в зоната на конфликта, но арменските сили успяват да пресекат настъплението им и са унищожили 3 противникови самолета. Също в социалната мрежа президентът на непризнатата Нагорно-Карабахска република Аран Аратунян заяви, че отива на предната линия заедно с специалните части. Напрежението в Нагорни Карабах ескалира на 27 септември,
като Баку и Ереван взаимно се обвиняват за това. В Армения беше въведено военно положение и всеобща мобилизация, а в Азербайджан полицейски час и частична мобилизация. Лидерите на Русия, Съединените американски щати и Франция, които са съпредседатели на Минската група на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, призоваха страните в конфликта да прекратят сраженията и да седнат на масата за преговори. Германия отбелязва 30 години от своето обединение. Няма да има големи тържества за юбилея. Канцлерът Ангела Меркел изрази съжалението си, че празникът е попаднал под ударите на пандемията, поставила целия свят на изпитание. Връщам се у нас с едно културно събитие. Възстановяват паметната плоча пред Софийския дом на Николай Лилиев. Големият български поет и драматург е главен герой в последния за сезона литературен маршрут в София. Гали Кричовска е на финалната точка на литературното пътешествие. Сега от нея повече подробности за това събитие. Добър ден, Галя! Добър ден, да, аз съм тук пред дома Софийския дом на Николай Лилиев, на Николай Михайлов Поп Иванов, познат като Николай Лилиев, който е роден в Стара Загора, но 30 години от живота си прекарва тук в София. И днешният необичайен литературен маршрут е посветен точно на тази невероятна обиколка с начална точка пред Народния театър, а финалът е тук пред неговия Софийски дом, където ще бъде поставена и възстановената плоча за това, че тук е живял големия литературен на поет, драматург Николай Лилиев, по идея на Весела Чернева и Георги Тенев, писателят и драматург, който е свързан и фамилно с Николай Лилиев и има много интересни неща какво да разкаже. Тук в този дом са се събирали много поети, художници, музиканти с смели идеи. Тук е написано и едно от любимите ми стихчета «Тихия пролетен дъжд звънна на моята стряха». «Тихия пролетен дъжд, колко надежда изграха». И още много всеки може да открие. Ето учениците от 122 училище Николай Лилиев, които ще изнесат специална програма, ми подариха едно стихче на всеки присъстващ тук. Те подаряват. Но нека да чуем какво каза Георги Тенев и Тодора Радева, която е от литературни маршрути, какво казаха за днешния ден. За мен е много важно, че имаме възможност тук да говорим пред Народния театър, защото Лилиев е събитие в историята на театъра, български театър въобще. При това по много неочакван начин, както казва една от големите актриси по време на поклонението след неговата смърт, той беше човек, който никой от партиите в театъра не успя да подкупи. Беше най-безпристрастния човек, арбитър във всичките ни художествени, а и междуличностни спорове. И като погледнем само исторически, няма друг човек, който повече от 3 десетилетия да е посветил на този театър. Много бихме искали, освен да правим тези обиколки, да оставяме и трайна следа в градското пространство и да може всеки, който минава, да си дава сметка, че живее не просто сред сгради, а сред една жива памет, която е част от нашата култура, част от това, което сме ние самите и което не бива да забравяме. След по-малко от час, тук пред Софийския дом на Николай Лилиев, където е прекарал 30 години от живота си, на вече преименуваната улица, която носи негово име. Неговото име ще бъдат четени стихове, ще има отново разкази и спомени за големия български поет и драматург. Така че, който иска, заповядайте в квартал Лозенец, столичната улица Николай Лилиев. Днес ще бъде вашия литературен маршрут и да си спомним за големите имена, които направиха културния живот не само от миналия век, но и пренасят и в нашия век своите послания. Благодаря ти, Галя Кричовска, за литературната обиколка на Николай Лилиев. И към киното, с близо половин година се отлага представането на новия филм от поредицата за Джеймс Бонд. Промяната се налага заради все още затворените киносалони в Съединените американски щати. Новата премиерна дата е 2 април 2021 година. Това е второ отлагане. Първоначално лентата трябваше да се появи на голям екран тази пролет, но пандемията осуети плановете и премиерата беше насрочена за месец ноември. To tell the good from bad, villains from heroes these days. What is it? You don't know what this is. He's
going to kill millions. Слънце и високи температури днес в страната. До кога ще продължи хубавото есенно време? Ще разберем от Павлета Терзийска. Здравей! Здравей! Не само през почивните дни, но и в понеделник преносът на топъл въздух от юг ще продължи и температурите ще останат доста високи за началото на октомври. Във вторник обаче ще започне да прониква хладен въздух, а кога ще завали, ще разберете след малко в прогнозата за времето. Благодаря ти, Павлета. 108 милиона туристически пътувания са извършени в Китай през втория ден от празничните дни. В страната започна 8-дневна ваканция по случай националния празник. През вчерашния ден е бил регистриран пик на пътуванията. Вътрешният туризъм в Китай почти се възстанови, сочат данни на Китайското министерство на културата и туризма. Туристическата индустрия пострада сериозно заради мерките срещу разпространението на COVID-19. Продължава българското участие на открито първенство по тенис на Франция, Ролан Гарос. Тереза Ставрева с подробностите. Здравей, Тереза. Здравей, Румене. Точно така. Продължаваме, макар и да има лоши новини за българското присъствие. Близо 3 часов трилър изкара от надпреварата Цветана Пиронкова. При изключително тежки метеорологични условия българката загуби с 2 на 1 сета от чехкинята Барбора Крейчикова и за съжаление отпадна от Ролан Гарос. Силното българско присъствие обаче на турнира все пак, както и ти каза, продължава. Днес малко след 15 часа очакваме Григор Димитров на червените кортове срещу 101-я в света Роберто Кабаес Баена. Да кажем, че БНТ 3 отново ще бъде дом на тениса и двубоят ще бъде пряко предаван в ефира му. Благодаря ти, Тереза Ставрева, и спортните новини. Веднага след прогнозата за времето, още актуална информация ще намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!